Здравейте, казвам се Ели Шен. Аз съм студентка в Стопанска академия в град Свищов. На четвърти курс съм, специалност финанси. Това лято участвах за първи път в програмата. Тази година работих като спасителка в щата Масачузетс, близо до Бостън. Работих за High Sierra Pulse. Тя е една от най-големите полукомпании в САЩ. Разбрах за тях на Job Fair на Оранж в София и много ме грабнаха с оферта, която ми предложиха и се записах веднага за тях. Да се спастил като цяло много лесно, но също така е много отговорна работа. Един мой работен ден протичеше като сутрин ставахме, оправяхме се за работа. Аз имах отговорността да карам моята съпартикантка до нейния басейн, понеже имахме служебен автомобил. После отивах на моя басейн, отварях го, почиствах го, нагласях го химикалите, след това сядах на поста и така до 8 часа цял ден. Втора работа нямах, но нямахме и нужда. Имах предостатъчно часове предоставени от моя работодател. Дори някои седмици нямахме почивни дни. Имахме подсигурена квартира от тях. Правихме си купони. Около Бостън бяхме общо към 60 българи спастили, всички, които работихме за High Sierra Pulse. Имахме всеки апартамент имаше по една служебна кола и това ни правеше много лесен достъп да си ходим на гости и си правихме постоянно купони. След края на програмата пътувах до Нью Йорк за няколко дни. Нямах много време да обикалям като цяло, но надявам се следващото лято да обиколя повече. На тези студенти, които се колебаят в избирането на работодател, бих казала, че High Sierra Pulse са една много голяма фирма, които предоставят много добри условия и на работа, и на живот. Плюс това всеки спасител, който дава максимум от себе си, има възможност да се издигне в фирмената иерархия. Аз това лято работих за първи път за тази компания и въпреки това ми се даде шанса да отида до Вирджиния, където бяха организирани курсове за инструктори, за спасители. И така аз минах този курс и сега в момента съм сертифициран инструктор за спасители на High Sierra Pulse. Здравейте, казвам се Божидар Станчев и съм от Варна. Уча в Шуменският университет със специалност журналистика. Аз съм Терита Бояджиева, също от Варна. Уча психология във Варненския свободен университет и в момента съм трети курс. Миналото лято беше най-интересното в живота ми, тъй като го прекарахме в Александрия, Вирджиния. Това е на около 10 км от Вашингтон, като работихме като спасители на басейн. Нашият работодател беше High Sierra Pulse, лидер в пул менеджмента в Америка. Беше изключително удоволствие да видим развитието ни в една подобна среда за един толкова добър работодател и западният начин на живота определено ни се отрази добре. Изключително сме благодарни на този работодател за всички възможности, които той ни предостави. На моят басейн аз бях единствен спасител и имах изключително много дечица, които за мен представляваха най-голямата отговорност, тъй като едно детенце, ако не е добре наблюдавано, може да се нарани, да направи нещо, което ще застраши живота му. И затова за мен беше най-важно да наблюдавам всички дечица около мен, колкото и да беше весело и забавно. Изключително беше забавно и при мен с децата, които посещаваха басейна. Моят басейн беше част от жилищен комплекс. Обслужвахме 2 сгради. Хората там бяха страшно възпитани, интелигентни, много добре се държат един с друг. Нашият български стереотип да сме начумерени и да гледаме всички накриво, там не се котира по абсолютно никакъв начин. За да отидете в Америка и да работите с американски граждани, трябва да сте готови да се усмихвате. Също моят басейн беше в жилищен комплекс, в който имаше хора от най-различни страни. Това бяха военни, пътуващи лекари, хора, които работят в посолствата и имах чувството, че не съм само в Америка, а че целият свят е събран на едно място. Имаше хора от Бразилия, от Украйна, Англия. Просто беше изключително разнообразно за мен и поучително също. В края на програмата успяхме да осъществим една наша обща мечта, смея да твърдя. Ние посетихме Ню Йорк, също така и Ниагарския водопад. Това беше сигурно най-вълнуващото приключение в нашия живот и сме изключително доволни. Може би това беше нашият приоритет при заминаването ни за Америка, да посетим Ню Йорк. Това определено, откакто се познаваме с нея.
общата мечта, общото желание беше като по филмите. Един огромен град, нещо на което ние тук не сме свикнали, не сме виждали. Небостъргачи, това забързано ежедневие. Красиво е. Там природа толкова няма какво да видиш в Ню Йорк, освен Централ парк, но да видиш докъде може да стигнат хората, когато работят заедно, когато са честни един с друг и когато са стимулирани да работят, защото всички знаят, американците работят много на по няколко места. Това е вълшебно. High Sierra Pulse е единственият работодател, за който съм работил до тук в Америка, но съпоставяйки нещата с спасители, които работеха за други работодатели, определено го препоръчвам като избор за тази работа, за тази длъжност. Аз също съм на мнението, че човек, ако реши да бъде на тази длъжност спасител и избере High Sierra Pulse, няма да сгреши и ще направи добър избор. Не се колебайте, наистина този работодател е много добър. На въпроса дали бих участвала отново в програмата, бих казала да, със сигурност.